Добре дошли в първи епизод на Full Throttle за 2019 година. В днешния епизод ще ви представим един от най-популярните SUV-та на пазара, новото Hyundai Santa Fe. Ще караме ски, вързани за него и ще подрифтим с едно BMW. Hyundai Santa Fe е най-големият SUV в моделната гама на марката. Може да разполага с 7 места. Той е типичен семейен SUV в така наречения компактен SUV клас. Представен за пръв път през 2001 година, от тогава вече имаме 4 генерации. Моделът добива изключителната си популярност заради добрата си цена, изключителна надежност и много голяма практичност, която има за разлика от конкурентите си. Четвъртата генерация на Santa Fe беше представена през 2018 година, като включва изцяло нов дизайн, нова скоростна кутия и много нови елементи и технологии, които са включени в модела. Няма как да сбъркате новия модел с стария. Новото Santa Fe включва изцяло новия дизайн на марката, който ви е познат от по-малката Kona. Първото нещо, което забелязваме, са изцяло новите фарове на модела. Те не се намират където си мислите, а по-долу на мястото на традиционните мигачи. Това, което има горе, са само дневните LED светлини, които изглеждат изключително модерно. Истинските фарове са разположени под тях, като са изключително силни и използват двойна LED технология за по-добра видимост на пътя. Вторият акцент, който е променен в модела, е изцяло новата решетка, която вече не е вертикална като предишните модели, а включва нова хексагонална форма, която изглежда доста по-модерно. Моделът има доста спортна нова броня, която включва въздухоотвори и нисък праг долу. Друго нещо, което забелязваме, е камерата отпред на автомобила, която контролира круз контрола и редицата системи за сигурност, които ще говорим малко по-късно. Задницата на автомобила остава с по-традиционен външен вид, като прилича на предшественика си. Отзад може да забележим новите LED стопове с 3D ефект, както и двойният трапецовиден ауспух, който е класически за марката. Багажникът е пораснал с 40 литра от предишният модел и вече е цели 620, което е един от най-големите в класа си и напълно достатъчно да превозите почти всичко. Тук също се намира седмият ред седалки, затова може да забележим неща като климатик, колонки и даже лампа. Двигателят Santa Fe е познатият ни от предишния модел 2.2 дизелов мотор. Той има 200 конски сили и 440 Нм въртящ момент. Нова е 8-степенната трансмисия, която прави цялостното движение по-динамично. Ускорението от 0 до 100 отнема 9 секунди, а максималната скорост е 200 км в час, което е напълно достатъчно за семейен SUV в този размер. Santa Fe се държи доста добре на пътя за семейен SUV. Дизелът двигател е леко муден при тръгване, но когато 440 Н влязат в действие, автомобилът започва да се движи доста бързо. Новото H-Track 4x4 задвижване може да изпрати до 50% от мощта към задните колела, което помага в завоите и държи автомобила стабилен при всякакви пътни условия. Santa Fe, разбира се, е насочен към комфорта, а не да бъде конкурент на Cayenne и в това се прави доста по-добре. Автомобилът вози меко, окачването поема добре неравностите, без да бъде твърде меко и да кара автомобила да потъва в завоите. Волана е лекичък, но при избиране на спортния режим натежава. Автомобилът силно ни впечатли с възможностите си извън пътя, като успя да качи доста сериозен наклон върху пресен стяг. В крайна сметка Santa Fe не се опитва да бъде спортист, но може да бъде, ако поиска през останалото време, изключително комфортен и стабилен SUV, точно както един семейен такъв трябва да бъде. Най-голямата промяна в новото Santa Fe може да намерим в интериора. Той е изцяло обновен с много по-качествени материали, които придават усещане за лукс. Пред нас може да забележим новият полудигитален дисплей, чрез който може да управляваме функции на колата и сменя цвета си при различните режими на движение. Изцяло новия 8-инчов тъчскрин екран, който е с добра резолюция, респонсив е на докосване и също така поддържа Apple CarPlay и Android Auto. Нашият автомобил е оборудван с подгряване на волана, подгряване на седалките и дори обдухване на седалките, което е нещо необичайно за Hyundai. Автомобилът има всички портове, които някога може ви потребват, USB вход, AUX вход, както и отделен USB вход, който е само за зареждане, а нашият автомобил също е снабден с безжично зарядно.
Над джапката имаме още едно малко отделение, където може да сложите мобилния си телефон или малки предмети. Таванът от велур предава изключително луксозно усещане, както и огромният панорамен люк, който стига чак до края на втория ред седалки. Върховия модел, който имаме тук, е оборудван с много красива кафява кожа, която продължава по цялото табло, както и дървени елементи, които придават автентичен дизайн. Колонките на аудиосистемата Krell не само изглеждат изключително интересно, а имат уникален звук. Седалките не само са изключително удобни, а имат много красив диамантен шев, както и два цвята кожа с контрастен шев. Мястото отзад е изключително много, като имате предостатъчно за краката и такова над главата, дори за високи пътници. Отзад ще намерите USB порт, 12 волтов чарджер и дори 220 волтов, какъвто имате в домовете си. Друг интересен факт е, че може да местите седалката до шофьора с ето тези бутони. За да стигнете третия ред седалки е изключително лесно. Трябва да направите само няколко стъпки. Първата е да махнете ето тази штора от багажника. Да, трябва да внимавате да не се окрете в коланите. След това трябва да извадите следващото нещо, което трябва да махнем, е това покривало. След това трябва да хванем тези колани и да дърпаме. Вадим това и сме готови. Мястото на третия ред не е кой знае какво, но може да превозвате деца или някой за по-кратки пътувания. Интересното е, че пътниците на третия ред имат не само къп холдери и климатик, а даже и колонка, за да слушат музика. Новия модел на Santa Fe се оказа изключително добър семейен SUV. Луксозен, просторен, динамичен и с всички последни технологии, той не само изглежда много добре и се представя изключително силно във всички сегменти. Можем горещо да ви го препоръчаме, ако търсите автомобил от този клас.